хора! Днес е мръсна жега. В този влог ще видите интернационална вечер и отваряне на пратки. Тук съм се приготвила отново с моята раница, за да можем да напълним с продукти. Шатъла ще е безплатен този път, защото е с тематика за интернационалната вечер, но ще се възползваме от това да може да си купим и за нас нещо. За интернационалната вечер имаме $100 бюджет. Не знам дали ще ви снимам от Walmart, защото искам да се съсредоточа малко по списъка. Така, хора, тъкмо се прибрахме от Walmart, защото светлината ми е толкова ужасна. Ставихме нещата за интернационалната вечер в кухнята, където ще се случва цялата магия след 2 дни. Да ви обясня каква ще е тази интернационална вечер, докато си оправим багажа, с неща, които си купихме за нас. Тази вечер е да покажем на американците от всички различни държави, които сме тук и работим, да им приготвим някаква традиционна храна за нашата държава, за да може да опитат. Ние ще представим България с баница и с таратор, защото все пак трябваше да се вместим в бюджета. Все пак не успяхме. Дадохме $20 отгоре, но другите 20 просто ще ги извадим от наш джоб. Като цяло самата идея звучи супер интересно. Мисля, че ще бъде много готино. Надявам се да успея да опитам от всичко, защото нашите приятели от Полша, които ще готвят, ще правят ягодова паста, което звучи много яко. Надявам да успеем да опитаме. И като цяло тази година са решили да направят готварска книга да съберат всички рецепти, да направят снимки на хората, които готвят и това всичко да го превърнат в готварска книга, която ще се продава и средствата ще се използват за до година за това събитие. Бих си купила такава книга, просто защото ще знам, че ще има България там и ние ще я представяме, нали, може би ще има наши снимки и още други държави. Като цяло мисля, че е много готин сувенир. За нас напозорвах някакви базови неща, защото не можах да взема супер много багаж. Все пак беше пълно. Но мога да ви покажа част от нещата, които купих. Взех си вече най-накрая душ гел с кръмбъл кукин. Мирише уникално, хора. Даже май рано не съм разляла. Много хубаво мирише. Моя от България на свършване, затова си взех този с стробери кръмп кейк. И си взех 2 вида барчета. Тези са чоклет търтъл и пак някакви. Аз как съм ги оцелила? Ето тези. Изглеждат много вкусни. Даже сега ще опитам от ето това. Те са 5 вътре. Не знам, много съм гладна. Мирише на брауни. Много е вкусно. Ако не съм грешка, тази кутия с 5 барчета беше нещо от сорта на $2. $2 или $3. Нещо по средата. Хора, сега готвим за интернационалната вечер. Супер много хора сме. Сега калата бърка с места за баницата. Ползваме ето такова фета сирене, което най-се доближава до нашето сирене. И ето такъв гръцки йогурт, който също, между другото, доста се доближава до киселото мляко. Имахме лека пауза, че имат ужасна организация. Просто аз съм отчаяна. Другия път да бяха викнали и гостите да готвят тук между другото. Между другото, да, те да ни бяха събрали с това. Бъркаме с места за баницата, да. Виждате как се плаче. Браво е.
Аз направих бицепс. Даже намерихме коли за баница в Walmart. Тук може да видите много хора готвят всякакви неща. Ето това е положението. Това е сместа. И сега ще слагаме баниците, ще ги редим. Между другото, това са корите за баници, които има в Walmart. Излагаха ни, че може да сме само по двама в кухнята. А от другите държави има по 3-4 и пак има дискриминация. Напълнихме това цялото със смесна баница. Имам вече микрофонче, защото иначе е много трудно. И се надявам всичко да се чува. Хайде де! Хора, много е сложно. Така върви процесът с нашата баница. Готви се. Мале, какво е тези бучка? Сирене? Мляко. Мляко трябва да е. Леле, тук много викат. Надявам се да не чувате. И се надявам всичко останало, което плампах, да се чува, защото иначе трябва да правя voice-over. Слагаме последен слой кори. Това не е ли нашето? Не. Нашето е там. Еми, че те, ако искат направо в нашата ви да готвят. Това е нашето, нали? Да. Чакай, аз да го прибера. Не я правя нито вита баница, нито на триъгълничета, просто труша корите, защото смятам, че така вътре сместа ще си е много хубаво. Искам всичко да е наред. При другите хора, те се, според мен, супер много се стараят, готвят някакви топли гозби, пикантни. Обаче се опасявам, че корите няма да ни стигнат и се надявам просто да се опасявам грешно. Чувствам се все едно работя в кухня, съм тук само за малко. Тази май да я слагам да се пече или пък да сложим две наведнъж да се пекат. Хора, почти сме готови с нашите неща. Надяваме се баницата да стане, защото я печем в конвектомат. Печем 3 големи тави, една малка и с кавата ядем паста с ягоди. Аз давам молитви за тази баница. От нашите приятели от Полша. Те ни дадоха. И сега се молим баницата да е готова, да е супер вкусна, да е страхотна. И имам усещането, че ще е така. Сега ще проверим и ще ви снимам готовия резултат. Отново сме в почивка и отново отиваме на шоу. Почти запълнихме списъка и се включвам няколко дни след интернационалната вечер. На теб кое най-много ти хареса? От интернационалната вечер. Като изключим баницата. Баницата кое? На мен пастърмата на африканците. Да. И десертите им имаха един млечен тарт, беше много хубав. И на Доминиканска република с каридите с банан. Мале, мръсен топ. Те на всичко слагат банан, но добре им се получава. И се надяваме до края на лятото да пуснат тази готварска книга, която ще правят, за да си я купим. Общо взето, мисля, че всички много харесаха баницата. Даже се връщаха за втори път. И бяхме направили 3 тави и половина.
И като цяло това е. От вчера започнах нова работа. Втора работа, не изцяло нова. Прието този господин. Вече сме бекстейдж крю. И минахме да пием по едно хубаво кафенце. И после ще ходим на фитнес, да си пуснем пералня и после отиваме на работа. Да ви покажа какво си поръчах, какво дойде. Виждате, вече имам микрофончета, които вътре в комплекта са ето така. Нали, аз сега използвам едното и тук вътре е всъщност това, което вкарвам в телефона, за да осъществим връзка. И тук е една приставка за старите iPhone, в смисъл за старите. Аз съм с 14 Pro и е с старите зарядни. Друго, което пристигна. Тарарадам! Видите как блести. Наистина блести. Той не е чисто нов, той е реновиран. Нещо като от българските сайтове, както реновират телефони, едно от Flip или от Swipe или нещо такова. Хора, това го снимам за втори път, защото явно съм си изключила микрофона. Така, обяснявам ви как съм си взела телефона, с който снимам в момента от Flip и вече почти 2 години ми върши страхотна работа да чукам на дърво. Да, сметнахме, че лаптопите също няма нужда да са ни чисто нови, защото дори реновирани ще ни свършат страхотна работа. Аз моя ще го ползвам главно за университета, да си правя проекти там и да си обработвам видеята, защото телефон ми вече не смогва. Паметта на лаптопа е половин терабайт, което смятам, че ще ми стигне. Това също, което казах, е, че сме 350 човека вече. Нали, като цяло, сравнено с другите хора, които качват видеа, това е супер малко, но за мен това изглежда супер много. Не съм очаквала и ще има други хора, освен приятелите ми, които ще ме гледат. Благодаря! Понеже последното видео, което беше свързано с работата ни в Америка, така събра доста гледания и всякакви коментари, било то хубави или не толкова хубави. Идеята ми е, ако все пак ви е интересно и има хора, които мислят да ходят на бригада в Америка, може да ми зададете въпроси, свързани, нали, с документацията, с това. Общо взето с въпроси за всичко може да ми зададете. Колкото мога ще ви отговоря. Нали, всичко ще е на база на това какво е моето преживяване с агенцията и с Америка и с абсолютно всичко. Така че, ако искате, се чувствайте свободни да ми зададете абсолютно всякакви въпроси. Било то не само за Америка. Хора, изморих се да говоря. Отивам да си доизмета и да си доизчистя стаята и ще се включа пак. Докато си оправя веждите, да си поговорим малко. Микрофонът ще стои тук, защото е за благото на всички да не го изключвам отново, за да не го снимам това 15 000 пъти. Нека ви разкажа как реших всъщност да снимам, защото много хора до сега ме питаха как така съм решила. Общо взето идеята ми беше да мога да споделям, понеже всички започнаха да качват клипчета в TikTok, че са отишли на бригада като J1 студенти. Аз обмислях да направя същото, но си казах, добре, щом всички го правят, защото доста хора заминаха някъде края на май. Ние дойдохме началото на юни, така че имах време да видя кой какво качва. И аз си викам, добре, няма да съм като другите, директно почвам да качвам в YouTube. И като цяло, мисля, че всеки като малък е имал мечта да качва клипчета в YouTube. И
също като всички и аз така. Даже помня, че съм си снимала някакви клипчета на старите ми телефони, например, какво имам в чантата или нещо такова. И никога не съм ги качвала. И аз идвам от малък град. И като цяло всеки знае всеки. Всеки от малък град ще ме разбере. И се създава едно такова чувство у хората, че ти просто не искаш да правиш нищо със себе си и не искаш да се показваш никъде, просто защото знаеш каква ще е реакцията на хората от твоя град. И това те спира. Но след като завърших миналата година, записах да уча в Пловдив. И нали вече отиваш в големия град, срещаш нови хора, разчупваш се малко, не те е срам толкова, започва да не ти пука какво мислят другите за теб, но нали все пак нямах тази смелост да качвам в YouTube. Си казах, като дойдохме тук, хайде, вече започвам да снимам, да си обработвам както мога, качвам си и ще видим какво ще стане. И в момента не мога да кажа, че съм успяла, но реално има някакви хора, които може би им е интересно аз какво плямпам. Така че за момента ще продължа да качвам и да се опитвам да достигам до хората и ще видим докъде ще стигна. Като дойдох в Америка, може би звучи леко клиширано, защото не съм първият човек, който го каза, няма да съм и последния. Наистина тук на никой не му пука за теб. Особено когато идваш от 12 000 км от някъде си, от някакъв малък град с 20 000 човека население, изобщо им е все тази за теб. Срещаш се с още много такива студенти като теб, които са също толкова притеснени, толкова оплашени, искат да започнат от начало. И виждаш, нали, че всъщност не е толкова страшно. Също научих това, че просто не трябва да ти пука. И правя това, което ми харесва. Дали ми се получава или не, времето ще покаже. Така че, хора, днес съм благодарна и за малкото, което ми се случва така като напредък или както искате го наречете. Но да, ще се радвам, ако има някакви въпроси към мен, ще ви отговоря с моето мнение. Нали, няма да го налагам като експерт или нещо такова. И да, мисля, че това ще е от този влог. Повече приказки, по-малко показване ще, но има и такива моменти. Да, благодаря ви, ако сте гледали до край. Ще се радвам, ако все пак се абонирате и харесате. Ще се видим другата седмица. Айде!